Златото отново е в фокуса на инвеститорите, след като се доближи до ключово психологическо ниво от $4200 за тройунция. Какво стои за това силно движение и може ли възходящият тренд да продължи? Нека да разберем. Аз съм Алекс Ангелов от Skilling и в днешния пазарен анализ ще разгледаме какво стои зад последното движение при златото, кои са основните фактори, които влияят върху цената и как изглеждат ключовите технически нива на графика. Нека първо видим какво се случи. Златото поскъпна за трета поредна сесия, след като се появиха сигнали за възможно споразумение и възстановяването на корабоплаването през Ормузския проток, един от най-важните маршрути за световните доставки на петрол. Според последните информации, САЩ, Иран и Оман са близо до временно споразумение, което може да намали напрежението в региона и да допринесе за стабилността на енергийните пазари. Това намали опасенията от ново ускорение на инфлацията. Ако цените на петрола останат под контрол и продължат да падат, необходимостта от Федералният резерв да повиши лихвените проценти допълнително също може да отслабне. По-ниските очаквания за бъдещи повишения на лихвените проценти оказват натиск върху щатския долар, което прави златото по-привлекателно за международните инвеститори и допълнително подкрепи покачването на цената му. Допълнителна подкрепа идва и от Китай. Данните показват продължаващ интерес към ETF-ите, инвестиращи в злато, което подсказва, че институционалното търсене остава стабилно, въпреки несигурността около бъдещата парична политика в САЩ. В същото време обаче част от представителите на Федералния резерв продължават да предупреждават, че при необходимост лихвените проценти могат да останат високи за по-дълъг период, ако инфлацията не се върне устойчиво към целевите нива. В днешното видео ще разгледаме как тези събития влияят върху цената на златото и как изглеждат графиките на Gold и Silver. Нека преминем към пазарите. Виждаме цената на златото и виждаме, че самият метал продължава да се задържа в трейдинг рейнджа с долна граница около 3945-3950 и горна 4214 нива тук. Като по време на азиатската сесия и отварянето на европейската в сряда виждаме доста силен бичи импулс, поне за момента. При RSI наблюдаваме опит за пробив в нивата на Overbought, което би дало допълнителен импулс на купувачите. Въпреки това се забелязва, че този трейдинг рейндж остава доста устойчив, вече повече от 2 месеца, така че нивата, зоната около 4200 остава ключова, като пробив би тласнал цената към нивата около 4330-4380, докато отблъскване от текущите нива, около 4200, би дало повече увереност на продавачите, а цената може отново да тества нивата около 4000-3950. При среброто виждаме съвсем сходен ценово движение. Виждаме, че цената и тук се движи в трейдинг рейндж с долна граница около $55 и горна граница от около $62-63 за тройунция, като при пробив на резиста цената може да тества нивата от около 67, докато при реджект от текущите нива, някъде около $62-63, цената може да погледне отново надолу към $55 за тройунция. При подобни движения не е достатъчно да следим само новините, важно е да следим и как реагира самият пазар. Аз използвам графиката в TradingView интеграцията на Skilling, защото ми позволява да анализирам различни пазари на едно място и да следя ключови технически нива в реално време. Освен това, брокерът разполага и с платформи като MetaTrader 4, MetaTrader 5, CTrader, както и собствена платформа на Skilling Trader. Така че всеки трейдер и инвеститор може да избере средата, която най-добре отговаря на неговия стил на търговия. Ако искате сами да следите движенията на злато и останалите суровини и пазари, можете да разгледате платформата на Skilling чрез линка в описанието под видеото. Skilling е регулиран брокер под надзора на SISEC
а клиентските средства са защитени с до 1 милион евро. Така, ще успее ли златото да пробие и да задържи над $4200 за тройна унция или предстои краткосрочна корекция в нивата около в трейдинг рейнджа? Това ще засили както от развитието на ситуацията в Близкия изток, така и от следващите сигнали на Федералния резерв. Ако този анализ ви е бил полезен, не забравяйте да харесате това видео, да се абонирате за канала и да последвате Skilling във Facebook и Instagram за още пазарни анализи и актуални новини. Благодаря ви, че останахте до края и до следващото видео.